представя Кила, майка! Заре! Гълъбчетата ми! Варна! Баща ми, кажи какво искаш, да ти кажа колко ще ти струва. Какво да купя на майките за рождения ден? Мама става на 40. Гардероба й е пълен, има повече обувки от мен, има кола. Аз ако бях на твое място, щях да избъдна най-съкровенната мечта. Много ясно, че ще избъдна най-съкровенната мечта. Аз ти имам си смена якито. Заре, коя е най-съкровенната мечта на майките? Аз къде да знам? Ти си мъж от 18 години, оправи се. Споко, не се коси, коца. Ще го измислиш. Аз съм решил на моята за абитуриентския бал да я купя цици. Цици. Ти, виж сега, за първа година въобще се сещам за рождения ден. За първа година имам 14,8 милиона евро. Въобще имам пари и не се сещам какво да взема. Според мене, всяка жена иска две неща. Ци и ци. Така че, виж, ако питаш мене, всяка жена заслужава своите 300 грама силикон. Ага. Ами ако после размисли? Ако после размисли, слава по-големи цици, майка. Айде тръгваме. Чао, тати! Коца, майка, представи си го е това да куте. 300 грама от едната страна. 300 грама от другата. Зай ми сложи цици на жена си. Няма да съжаляваш. Доскоро! Чакай, бе! Ти на Зара цици ли ще слагаш, ей? Бърбут, тя се върни, бе! Си слънче? Да. Нищо, чете си. Сиска? Да, коцин. Виж, ако ти се пръцка, пръцни си. Че не ми се пръцка сега. Не, друго е. Виж сега, днес много се старах и реших за рождения ти ден да ти подаря най-съкровенната мечта. Какво? Коци, това, което си мисли ли? Точно това! И сега си, ако ти знам съкровенната мечта, кой? Кажи ми я. Кажи я, айде. Ами, реших да ти подаря силиконови цици! Ами да! Си ходиш, си се фръцкаш по новото бюстие и се разправяш какъв голям пич е мъжът ти. Чакай, ти откъде реши, че аз искам силиконов бюст? Всички жени искат хубави цици. Значи моите ли са хубави вече, така ли? Ти нещо недоволен ли си? Аз недоволен? Аз за тебе го исках, ама... Аз иначе съм си много доволен от... Не пипай. Какво сега, ще ми се развикаш ли или сам да си отида? Не, добре, тръгвам си. Топли. Маме, заповядай. За мен е 3 за щастие. Те пък току-що свършиха. Аз и без това не съм гладен, а и пазя линия, защото ще ме дават по телевизора. Сигурно научно-популярен филм за незаслужено забогателите идиоти. Що, ти да не би да си заслужено забогатял идиот? Фуняк, внимавай с езика. Я се кажи, къде ще дават? В духът на здравето по BTV. Да. Коцито ще говори за диетите при богатите. Той нали е милионер? Отивам да го обадя на цяло Трапоклово. Опа! Константине, не че искам да те разочаровам, но ми се струва, че ти не си особено подходящ за този формат. Човек не може да купи външния си вид с пари, а и като имаме предвид краткия срок на снимките. Така е. Последният гост беше Ники Илиев. Толкова добре изглежда. И какво от това? Ти с тези паласки на тази възраст. Да не говорим, че в студиото камерата додава по 5 килограма към теглото ти.
И като знаеш, че там са 4 камери по 5 килограма... 20 килограма. Тя телевизията не е за всеки. Заре, какво ще кажеш? Уау! Добре ли ми стои? Кажи ми първо какъв е повода да изглеждаш така. Нямам повод. Купих си нова рокля. Как е? Ако бях на твоята възраст и с твоята гръдна обиколка, не бих рискувала с подобно деколте. Виж какво, моето момиче. Аз залагам на по-важни неща, като интелекта и голямото си сърце. Мамо, интелектът и голямото сърце не пълнат чашките на сутиена. По-добре си служи под плънки. О, кот си, как си се изпотил? Какво си правил? Тренирам усилено 3 часа нон-стоп с 2 часа прекъсване за бърза закуска. Ма ти така си се напрегнал. Ще щупиш нещо, ще се контузиш. Внимавай. За един силен и щастлив мъж от това, че жена му се е сложила силикон. Не е силикон, подплънки, ха? Виж, като истински са. Не мога да ги разбера тези жени, дете ходят, подлагат се на операции, тая болка. Виж ги. Абе, не съм сигурен, че като си свалиш сутиена, ще е същото. Ти май повече няма да ми видиш гърдите. Не дай слошо! Това, че има няколко милиона повече, какво? Просто исках да станат по-големи. Малко. Ми като имаме чак толкова много пари, някои други неща не могат ли да станат малко по-големи? Кое? Никъде повече, бе, си! Не се притеснявай. Ти не си виновен, че си се родил без грам такт и усещане за красивите неща. Ставай да тренираме, тифуняк! Вчера тренира, нема и час, а са си като гробище. Пълен 3 часа с почивката. Сванал си се, а? То е защото го немаш моят тренинг от полето. Затова. Ама, като те гледам с те с малки палачинки, затова нямаш енергия. Сиче, голям мъж като моят тифуняк не може да го задоволиш с малки неща. Моля. Малките неща са най-ценни. Хубавите парфюми са в малки шишенца. Вкусните бомбони са в малки кутийки. Ами, малките коли се паркират по-лесно. Нали, Костадине? Нали? Какво става тук? Така, ти почистваш на домашния любимец тук. Мамо, айде ако обичаш му остави. Току-що разбрах откъде мъжът ми се е превърнал в бюстоман. И не ми се говори с теб. Добре, кажи го, хайде. Да ти го кажа, помниш ли кое беше единственото, което ти казах, когато бюстът ти качели тръгна да расте, изведнъж спря? Обясних ти. Мъжете се делят на две. Едните са бюстомани, които обичат жени с огромни гръдни обиколки, и другите са бюстофоби, които ненавиждат плоски жени. И какво сега? Заради това цял живот ще бъде пренебрегвана. Вече го разбра. Какво толкова се възмущаваш пък? Възмущавам се, защото мъжът ми, милионерът, иска да ми подари силикон за рождения ден. Що ако беше нормален милионер, до сега да те е заменил с истинска манекенка. Понеже мъжът ти е милионер-идиот, той ти предлага да ти купи това, от което природата е лишила. Ама не ми се ококорвай така. Ти отнемеш ли му фантазията, ще те замени веднага с една истинска едрогърда манекенка. Истинска.
Коцани, размислих. Знам, че изкуствените гърди ще натоварват гърба ми и врата ми. Всички мъже ще гледат в мен. Ще им текат лигите. Но повече няма да се караме. Приемам предложението. Да, бе! Ако още въжи. Въжи, много въжи. Виж какво. Ако не бях схванат, така щях те се радвам. Коцани, като се върна чисто нова, ще си наваксаме. Какво е това тук? Това ли? Измислих супер здравословен начин за отслабване. Така ще стана не като Ники Илиев, ами като Илия Николов. На опаковката пише, че сваля 12 сантиметра за една седмица. Значи, гледай, така като го сложа отгоре, не си личи въобще, нали? Не. Ами да. Не си личи. Даже ще го нося и по време на предаването, така ще сваля 5 сантиметра. Ако го нося цяла година, ще остана и по гръбначен стълб. Ех си, Слънче, пак си върна плочките, а ти станеш една... Хубава си сореста мадама и като се разхождаме с тебе и хората ще ни зяпате така... И изобщо не си личи. Няма да го сваляш. Да. Добър ден, вие гледате Духът на здравето. Сигурно се чудите, уважаеми зрители, каква е тайната на перфектния външен вид на богатите и известните. Дали това им коства изтощителни часове във фитнеса или пък стриктното придържане към здравословни диети, или те просто обичат здравословния стил и начин на живот. За всичко това сега ще разговаряме с риболовният предприемач господин Костадин Коцев, който днес е нашият гост. Господин Коцев, здравейте! Заповядайте. Приятно ми е. Също и на нас. Добре съм ви заварил. Викайте ми просто Коце. Добре. Многото пари хич не са ме променили. Това наистина е похвално, Коце. Сподели сега с зрителите тайната на така перфектния ти външен вид. Всичко започна преди много години, когато още бях никой. Първо беше здравното хранене. Добре го дава интервюто, нали? Цяло Трапоклово ще се гордее с него. И въобще станах няк на тема храносмиване. Коце, добре ли си? Естествено. Как да не съм добре? Това тяло. Без хапчета за отслабване, без радиоуреди, за... изтрискване на мазнина, без разни уреди за... Да продължим интервюто. Кажи, да разбирам ли сега, Коце, че си пълен противник на всякакви хирургически интервенции и неестествени вмешателства в човешкото тяло? Категорично! Просто аз съм най-бърният противник. Това, че парите променят хората, е долна лъжа. Извинявам се. Опа! Извинявам се. Кой е? Анастасия, ще си разваля маникюра, ако отключа. Моля ти се, Коци. Анастасия. Коцето, Коцев, телевизионна звезда. Коце, не се прави, че не ме познаваш. Господите, жена ми всеки момент ще се прибере и аз тогава не отговарям. В смисъл... Костадине, подложих се на 3 липосукции, лицева пластика, 2 екстеншъна, боядисване на коса, удължаване на крайници, силикон навсякъде. Но това съм аз, Сиси, твоята съпруга. Не.
Да, иска да кажа... Леле... Не! Как не? Да! Я чакай малко. Чакай. Какво те попитах, когато се запознахме за първи път? Можеш ли да пържиш кюфтета? Леле, Анастасия. Аз се познах още в началото, ама викам... Чакай да не те разваля. Майко! Татко! Сисунче, да ми метнеш едни лукачинки от благодарност, че те направих толкова красива. Не ти, а парите ти направиха това тяло да изглежда така. Да, много, ама аз съм гладен. Коце, да сме наясно. Не готвя, защото имам маникюр. Не пера, защото имам маникюр. И не гладя. Защото имаш маникюр, да. Не, защото вече съм красива и не ми се налага да правя нищо. Така жена не си виждал до сега. Да не вземеш си изложиш. Сисунче! Хей! Не вземе ги пробваме тия придобивки, докато са още в гаранционен срок, а? Костадине, явно си разбрал някои знаци погрешно. Много добре си ги разбрах тия знаци. Те светят като огромни табели и влизането разрешено. Само дет не свет къде. Не мога да си позволя изтощителни упражнения. То е секс, ако искам да съм красива. Сори, препоръка на лекарите. Ама чакай сега, то секс се разкрасява, аз затова искам да си още по-красива. Хю Хефнер, виждал ли си го? Прави секс като луд, а е грозен като гном. Няма да стане. Слушай, върни се. Безсисество си случи. Върни се. Кохуцани. Да! Спокойно, тук съм. Ето ме. Какво? Какъв сънсънувах? Какъв? Ужасен. Си думах, че си случи си се напъмпала е така. И не щеш да ми готвиш. Спокойно, Коцеле. Ето, всичко е наред. Да, мисля, че мусулки, спокойно. Моля ти се, не се наливай с силикон, моля ти се. Няма, миличък, няма. Сисунчето ще направи лукачинки. Пък аз ще сбъдна най-голямата ти мечта. Която е? Която ти кажеш. Правилен отговор, Коца. Сисунче. Много ти благодаря. Изживяването беше невероятно. Винаги съм на разположение. Ама аз въобще не знаех, че спадаш по кукли Барби. Обличаш ги, съвличаш ги. Я стига. Така се наложи и трябваше да платя вместо Костадин. Какво? Сега вече наистина ме впечатли. Надявам се и Зара да бъде толкова широко скоена като майка си. Я се върни веднага. Бърбут с бърбут. Коцето Коцев, телевизионен водещ. Телевизионен какъв бе? Да, силикон друг път. Само не мога да разбера, що зърнат ти е по средата.